Уважаеми колеги, виждате на екрана основата, която направихме в една от предходните лекции от Сакустискашка Канса и позволих си, освен нещата, които бяхме направили тогава, да добавя един елемент, който е получен чрез WARP. Това е минимално добавяне или отнемане на материал от формата. И съответно направих вентилационните отвори, които са в основата на сухоизтисквачката, плюс място за поставяне на 4 кърчета, които ще участват в крайната визия на продукта, който сме създали. В тази връзка днес ще ви разкажа за направата на асембли или сглобяване, като ще ви покажа по възможно най-семплия начин как се работи, какви са правилата. Съответно, за да може да разберете как се прави сглобяването, какви видове сглобяване има, възможности, които позволява сглобяването, как може да се редактират елементи и така нататък. Да кажем на първо място, че има два начина за сглобяване. Единият се нарича top-down, другият е down-top. Като при варианта down-top означава, че всички елементи се изработват като парт детайли, а в следващия момент, когато се направи сглобяване, се започва от един от тези елементи. Той става основен, към него се прикрепва втори, трети, четвърти и така нататък, докато получим крайния продукт. При другия метод, top-down, обикновено е необходимо да имате само един готов елемент и този един елемент в последствие ви позволява да създадете на негова база още множество детайли, като всеки един от тези два метода си има своите предимства и недостатъци. Предимството на първия метод, при който всички детайли се изработват като парт детайли и едва след това се прави сглобяването, е, че детайлите нямат връзки помежду си и ако правилно сте ги построили и сте използвали онази хитрост, която ви показаха, именно да използвате, да направите контура на един от основните елементи, какъвто в случая е основата на сухоизтисквачката, а на следващия етап е да направите останалите детайли, които имат същия характер на контура или същия абсолютно също съвпадение на контура, като по този начин си гарантирате правилно сглобяване. Недостатъците обаче са в това, че ако се наложи да направите някакви промени, оказва се, че сте сгрешили някои от размерите, то тогава всички промени трябва да ги направите в т.е. свързаните детайли, трябва да ги да направите, примерно това може да бъде основата, корпуса, соколовителя, капака и така нататък. И обратното, когато работите с втория метод top-down assembly, при него ползата е, че създавате връзки между елементите, а недостатъка е, че когато направите някакви промени, но в единия детайл искате да се запазят, то тогава трябва много да се внимавате, тъй като връзките, които се изграждат между детайлите са остават през цялото време, докато вие ръчно не ги отстраните. Малко по-късно ще ви покажа тези връзки какво представляват. Така че да започнем с сглобяването. В днешната си лекция ще ви демонстрирам и двата метода, като отначало ще започна с down-top assembly, т.е. всички готови елементи, които ги имам, аз ще ги сглобя, а тези, които все още не съм ги направил, ще ги направя наново или ще използвам другата технология, top-down assembly. Какво мога да кажа за асемблирането? Като външен вид прилича изключително много на парт моделирането, т.е. в лявата страна имаме така наречения Future Manager или Design Tree, съответно имаме Property Manager, Configuration Manager и така нататък в почти по същия начин.
Тук горе, освен Future, Sketch и така нататък, се появява и меню Assembly. Така че в един момент някой от вас може да остане с впечатлението, че сглобяването не се различава от работата с детайли, но трябва да знаете, че те са два различни модула, създават два различни файла, като разширението на детайлите, които правим с SLD Part, а Assembly то е SLD ASM разширението, което тук в края на където е името на файла, с който работя. В тази връзка да кажем най-важните неща. В SolidWorks и всички подобни програми от този клас, основният елемент, който участва в по време на работата е пар детайла, а Assembly-то носи само информация кои детайли сме сглобили и какви връзки има между тях. И същото се отнася при направата на чертежи. Фактически вие, когато стартирате създаване на чертеж на базата на Assembly или на базата на Part Detail, вие имате, т.е. вие вмъквате вашия файл, но вмъквате само информация къде е файла ви, а геометричната информация, т.е. формата на детайла, се чете от Part Detail. Съответно се създават връзки между тези файлове и е много важно всички файлове да се намират в една директория, съответно в поддиректориите могат да се разполагат файлове, но много е неудобно, когато работите по даден проект, да го разхвърляте на различни дискове, на флашки и така нататък, така че стремете се, когато правите някакъв проект, да се създавате папка и всичко да се слага в тази папка. Ако обекта, който създавате, е много сложен, примерно в случая с окоизтисквачката, при всичката си сложност има не повече от 10-12 детайла, някои по-големи и по-сложни, други по-малки и по-малко сложни, можем да кажем, че с окоизтисквачката може да бъде направена в една папка. Ако правите някакъв уред, който се притежавате в къщи или проектирате някакъв продукт, е напълно достатъчно, но ако имате един автомобил, тогава ще е добре да предвидите примерно папка за интериорни панели, за екстериорни панели, за шасито, за двигателя, за окачването, за съответно окачването може да бъде преден мост, заден мост, управлението на автомобила и така нататък. Тоест, във всяка една папка ще поставите детайлите в съответната група и примерно един автомобил може да се разглежда като едно огромно асембли или една огромна сглобена единица, която в себе си може да съдържа множество сглобени единици плюс отделни детайли. Като по този начин се изгражда цялата техническа структура, плюс това новите версии на SolidWorks притежават в себе си възможност да създадете и окабеляване, и съответно да направите тръби от охладителна система, от хидравлична система и така нататък. Това е огромно количество труд и много от фирмите, които работят в автомобилната индустрия, това нещо го правят и работят именно по този начин. Тоест, без да има някаква структура и иерархия на работата ни, няма как да получим добри резултати. Така че нека да започнем с Assembly. Assembly може да бъде стартиран по няколко начина. Първият начин е, може да отидем в файл и да изберем New. Тогава ще се отвори диалоговия прозорец, който познаваме. Тук имаме Part, Assembly или Drawing. В случая аз ще ви покажа един друг метод. Вие трябва да изберете Assembly и да натиснете ОК, но аз ще ви покажа един друг път, който е следния. Сега, това, което ще избера от тук, което е Make Assembly from Part, го има и в ето този бутон. Когато го отворите, имаме New, Make Drawing from Part Assembly, Make Assembly from Part Assembly. Тоест, този детайл, който е отворен в момента, основа, когато стартирате Assembly, ще ви бъде предложен да бъде първият детайл. В случая с окоизтисквачката, може да изберете основата или да изберете тялото на окоизтисквачката като първи елемент, но не забравяйте, че и тялото на окоизтисквачката се прехрепва към основата или се сглобява към основата неподвижно. И когато вие ползвате продукта, в крайна сметка се оказва, че
тези два елемента, плюс окуловителя, плюс капака, плюс още няколко елемента, фактически стоят неподвижно по време на работа, дори в транспортно положение, дори в опаковка. Така че в случая няма никакво значение дали сте избрали да като първи елемент корпуса или основата. Аз предпочитам основата. Въпреки че погледната реално, ако трябва да погледна кой елемент ще контактува с масата, с плота, това са онези крачета, които все още не съм направил. Тя ще ги направя на малко по-късен етап, когато тръгна да приключвам с самото сглобяване. Така че аз ще си избира файл Make Assembly From Part, направи сглобена единица от детайл. Когато стартирате модула, имайте в предвид, че Assembly е подобен на външен вид модул с подобни менюта, но в крайна сметка той се различава от Part. Така че как може да го различите? Ето, стартира се файлът Assembly, ASM1. Тук вляво се появи един нов таб Assembly, т.е. всички тези неща, които ги виждате в тази зона, са свързани с работата с Assembly. И вече в Future Manager Design Tree, т.е. това е Design Tree, а това е Properties, има съобщение, което ви обяснява, изберете обекта и така нататък. Може да създадете някакъв layout, но на този етап това не е необходимо. Имате и други опции, съветвам ви да не ги използвате. Основно виждате детайла, който е отворен, но имайте в предвид, че може да сте отворили всички детайли, които сте правили, и тогава вие ще ги виждате тук. Тогава може да ги разселектирате или да ги селектирате. Когато изберете, съответно може да чукнете някъде върху екрана, но не ви препоръчвам за първия детайл да бъде чукването върху екрана, тъй като има голяма вероятност при чукване на екрана, там където е вашия курсор, извинявам се, да се появи детайла, и след малко, като ви покажа какви са, какви неща се появяват в фичър менеджера на Assembly-то, ще се опитам точно това да ви обясня, защо трябва да го правите по начина, който ви препоръчвам. Повярвайте ми, няколко пъти съм имал проблеми, когато съм кликвал по екрана. Затова е по-хубаво, когато изберете основата, това е името на файла, който ще използвам като детайл, и казвам ОК. След това, като кажа ОК, детайла ми се поставя. Фактически в момента Assembly-то и Part детайла ми изглеждат по един и същи начин. Абсолютно по един. Има малка разлика, обърнете внимание, тук започва с основа, история и така нататък. И дървото на самия фьючер менеджера на парта, на детайла, а в Assembly-то се появяват някои други неща. Какви са тези неща? Ами най-отгоре ASM, Assembly 1, отново си има своя собствена история, сензори, annotation, бележки, които могат да бъдат останени към Assembly-то. Има си front plane, top plane и right plane и origin point. Тоест, Assembly-то също притежава характеристиките, каквито притежават когато започваме да работим в Part детайла. Тоест, той също има трите равнини, стандартните, плюс origin point, която е пресечната точка. И този метод на вмъкване, който използвах, единствено доказва, че ако примерно посоча ето тази точка, обърнете и внимание, тя е ето тази точка, и после кликна върху origin point на основата, се оказва, че не се променят нещата, само се сменя точката и показва, че двете точки съвпадат. От друга страна и right plane, ето сега ще се отдалеча малко, и ако натисна Ctrl, ще видите right plane на детайла. Те съвпадат. Същото е и с top plane-овете, има съвпадение, и front plane-овете също има съвпадение. Това съвпадение показва, че то много рядко ще ви бъде необходимо. Но повярвайте ми, ако свикнете да го правите по този начин, в последствие няма да имате проблеми. Имал съм случай, при който правя центрофугата по начина, по който ще направя след малко, и поради това, че не съм поставил в Assembly-то центрофугата точно в нулевата точка и не използвам, за да създам детайлите, равнините на центрофугата, а използвах на Assembly, от тази гледна точка получих едно разминаване и ми отне страшно време, докато разбера къде ми е грешката. Имайте в предвид, че много често грешките, които се получават, са в рамките на няколко
десети от милиметъра, а когато те са по-големи, нещата са видими и са разбираеми, но когато са много малки, не може да усетите, че сте сгрешили в първия момент, после когато видите грешката, не може да разберете защо сте сгрешили. Проверявате как сте направили скиците, проверявате къде сте ги направили, за какво сте използвали и се оказва, че имате проблем. Много често в асемблито се използват, се вмъкват така наречените оси. Примерно може да вмъкнете между фронт и right plane-а. Ето тук по тази ос да вмъкнете някаква ос, т.е. под пресечната точка да създадете axis, което е ос на български, и тази ос ще минава точно през центъра. Ако си спомняте, когато започвахме, ви казах, че може да поставите където пожелаете нулевата точка и съответно да оформите един такъв доминираща ост, но ви казах, за препоръчване там, където ще има въртящи се части, където ще има някакво сглобяване, където са важните елементи, там да бъде остави. И в случая аз избрах оста ми да бъде точно където е двигателя, оста на двигателя и съответно центрофугата. Окей, вмъкнах първата част, сега да продължа нататък. Да вмъкна втората част, как става? Единият начин е да избера Insert, Component, и в Component имам няколко елемента, аз сега ще ви покажа, ще ви кажа за първите три, а другите са частни случаи на първите три. Първият е Existing Part Assembly, т.е. мога да вмъкна детайл, който съществува и съм изработил, мога да вмъкна някакъв нов детайл, ще го покажа на малко по-късен етап, или ново Assembly. Лично аз практикувам да вмъквам детайл или Assembly, които са готови, или да вмъкна нов детайл. Много сложно става, ако трябва да се направи ново асембли. Не, че не е възможно, но препоръчвам, когато правите асемблитата, да ги правите всеки в отделен файл, а не през едно асембли. Основното да правите другите асемблита, защото когато детайлите са малко, може би ще успеете да ги контролирате тези асемблита, кой елемент откъде е дошъл. Но имайте в предвид, че в един момент, когато ви се наложи да правите някакви симулации, когато ви се наложи да правите някакви анимации, може да се окаже, че някои от детайлите не работят по начина, по който очаквате, защото когато вмъквате асембли в друго асембли, много често това асембли е блокирано и детайлите, които в него биха се, които им липсват, т.е. С няколко степени на свобода, примерно могат да се въртят около ос Y или около ос Z или да се придвижат по някои от осите, при вмъкването на ново асембли тази ситуация ще бъде блокирана. И в тази връзка ви казвам, че може да ползвате вмъкване от Insert на Component Existing Part Assembly. Това е абсолютно същото да натиснете този бутон Insert Component. Когато застанете над бутона, отваря се едно меню и ви обяснява какво ще правите. По принцип, тук се намират и другите опции, които имахме горе. Така че аз сега ще кликна върху Insert Component. Основа продължаваме да ми стои тук, но тя вече не ми е необходима. Избирам си Browse и ако си спомняте, имахме само тяло. Да, ето го тялото. И му казвам Open. Когато го избера, бих могъл да отново да натисна ето тази точка, но имайте в предвид, че не точката, а отметката. Тогава детайлът ми ще застане на това място, на което е нулевата му точка, но аз не желая да се случи това нещо, защото не съм се стремял да съобразя, но имайте в предвид, че ще се получи малко захапване на детайла и ще застане горе-долу, ето по този начин. Ще се впише в основата. От тази гледна точка ще поставя тялото някъде настрани. В случая това не е толкова важно, защото аз няма да го сглобявам като го местя. Ще използвам връзки между детайлите. И ако си спомняте, когато коментирах въпроса с направата на скици, казах, че в една скица може да я уразмерите правилно, като използвате връзки, които се създават между елементите, и съответно може да използвате уразмерителната линия или така нареченето dimension, като връзките между елементите, т.е. линията да бъде хоризонтална, линията да бъде вертикална, две точки да съвпадат и така нататък, се наричаха relation, което буквално преведеното означава връзки. По принцип има и подобни връзки в асемблито, но те не се наричат relation, а се наричат mate и са изобразени с
Един кламер фактически е залепване. Мейт е хващане, ако трябва да го преведем. Но отново са връзки между елементите. И сега ще ви покажа как ще сглобя моето тяло към основата. Нещо друго важно, което искам да ви покажа. Обърнете внимание, основата, която я вмъкнахме с натискане на отметката ОК, тя получи един F. F означава, че този детайл е фиксиран. Той не може да бъде местен. Ако искам да го местя, трябва да отида върху детайла и да избера Float. Или ако искаме този детайл, тяло, да бъде, сега обърнете внимание, хващам го и го местя. Ето тук горе имам, само да го намеря, имах ето го Move Component, което е по-подразбиране и работи, но Rotate Component, да кажем, не съм си, примерно при вмъкването съм се е получил ето такъв елемент, тогава си взимам Rotate и се опитвам с въртене да го докарам приблизително в положението, в което ще бъде след като трябва да сглобявам. Примерно, ето така съм вмъкнал моят детайл. Мога да му кажа, че искам да бъде фиксиран. Сега, примерно, мога да го фана и да го местя. Но мога да му кажа, че този детайл ето така ми харесва и го фиксирам. Когато го фиксирам, вече аз съм модел с всички степени на свобода. Но това не е правилното сглобяване. Сега ще му кажа float, да се движи и ще започна да сглобявам. Как ще сглобявам? Имам няколко начина. Мога да сглобя тази стена по тази стена и после да кажа, че тази стена по тази също съвпадат. И след това ето тази повърхност да я залепя. Извинявам се за прекъсването. Така че сега ще ви покажа как ще сглобя. По принцип мога да сглобя тази равнина, както казах преди малко, с тази равнина. И ще отнема степен на свобода, при която детайла ще се движи само в тази равнина. Но може да се завърти около, грубо казано, около ос хикс, но не може да се завърти около ос, може да се върти около ос z, но няма да може да се завърти около ос хикс и ос y. След това ще отнема още няколко степени на свобода при положение, че сглобявам тази повърхност с ето тази. И след това ще сглобя само преместването по ос y. Или нека първо да сглобя по ос Y. Сега обърнете внимание, както коментирахме. Тук не съм си направил този канал, който ми трябва, за да ми се получи захапването ето тук. След малко ще вляза в основата и ще го направя, но първо ще сглобя. Ще ви покажа дефекта, ще ви покажа какъв инструмент има, с който може да се провери. И след това ще оправя тези неща. Единственото нещо, което ще погледна, е да проверя колко е висок този ръб, тъй като искам, тук са 3 мм, после при сглобяването ще го направя с 2 мм, за да имам ръб. Това означава следното. Първо ще посоча този ръб и ще му кажа, че искам да го сглобя с ето този. Когато го стартирам, тук излезе едно прозорче, но изчезна. Ако изчезне и при вас, може да използвате директно Mate. Тъй като аз съм избрал двата детайла, втория ми детайл, който минава над първия, временно в процеса на сглобяване, става прозрачен, за да ми позволява да избирам други равнини, а не само тези, които са видими. Мога да избера да има съвпадение. Мога да кажа, че искам да бъдат успоредни. Тогава там, където е бил детайла, той става успорен на тази равнина. Мога да кажа, че искам да бъдат перпендикулярни. Мога да кажа, че искам да бъдат на някакво разстояние. В случая аз ще избера да бъдат на 1 мм. Но сега в случая 1 мм е отдолу. Тогава аз мога да попреместя детайла с 1 мм нагоре. Тоест, ето тук ще оставя една хлабина. Когато избера този метод на работа, сега аз извъртях и тук и промених размера. Казвам ОК. Имам сглобяването, детайла ми ОК. Следващите два елемента мога да сглобя по тази равнина и по тази равнина, или мога да сглобя примерно по тази цилиндричната част и тази, като ще използвам концентричност. Фактически всички възможни опции за сглобяване ми излизат ето в такова поле или съответно ето тук са активни. Не могат да съвпаднат, но могат да бъдат концентрични. Казвам ОК. Сега детайла ми се върти само тук и не може да се, нито може да замести, нито може да бъде
завъртям по другите оси, т.е. по ос Z и по ос Х не, мога да, не може да върти. Останала една степен на свобода и трябва да отнема и нея. Единият вариант да посоча тази повърхност и тази повърхност. Втория начин е да посоча този концентричен елемент и ето този концентричен, тъй като те са с еднаква форма, ще сработи, който и от двата варианта да избера. Нека да избера равнина към равнина. И в момента, в който направих тези неща, вече имам сглобен детайл. Тяло едно му изчезна минусчето. Не мога да хващам и да дърпам този детайл, тъй като имам мейтове. Но какво ще покажа? Тук имам една папка мейтове, в която се събират всички мейтове, които имате в асемблито. В случая това са първите три и те са връзка между основа и тяло. И фактически тези мейтове ги има в двете тела. Има мейтовете, съответно, които работят. Сега ще запиша този файл, тъй като сега той ме пита, да, имах направен такъв детайл преди време. Така че имам assembly, което се казва Kansai, SLD assembly, SLD ASM и ето го Kansai. Записвам това нещо. Мога да направя следното нещо, да отида в Mates, да посоча тези три елемента и да им кажем, че искам да че ги потискам. Когато ги потисна, вече мога да си меся детайла. Слагам го някъде и след това отивам отново върху мейтовите и казвам, я се възстановете и той се сглобява, залепва на старото място. Сега искам да ви покажа дефекта, който имам. Това ще стане като отида в фронт плейна на Kansai и ще използвам ето този инструмент Section View. Това е разрез, който може да бъде завъртян, може да бъде в същата равнина, аз ще използвам да бъде в същата равнина. Това е с цел да погледнете в детайла и да видите проблемите. Първият проблем, ето тук се вижда захапването. Този долния основата, който имам, влиза в тялото и има захапване на материал. Това е един от най-често, т.е. имаме два вида грешки при сглобяването. Първата грешка е да има захапване на материал, какъвто е в момента, а вторият тип грешка е да имаме въздух между елементите. Примерно сглобили сме от тази страна, но от тази страна като погледнем нямаме подобно сглобяване. И сега ще ви покажа още един инструмент, който е в Tools и само да го намеря, защото може би е преместен. Да, имам такова чувство. Чексиметрия. Така. Само да видя в това меню дали го имам. По-старите версии беше в Tools и това е така нареченото проверка на интерференцията, т.е. дали имаме захапване на материал, но сега не го виждам. Няма да губя време, ще ви го покажа в някои от следващите лекции. Така приключвам използването на този елемент. Следващите елементи, които имах, това бяха двете чашки. Ще ги вмъкна, даже едновременно ще ги вмъкна. Имам ето каничка дясна и каничка лява. Отварям ги и ги слагам горе-долу на място, където трябва да бъдат. Сега ще ги сглобя, като ще използвам, примерно, ще кажа, че тази основа и тази основа съвпадат. В момента сглобих само двете канички, няма никакво значение. След това избирам тази каничка, с Ctrl хващам тази, избирам Mate и ги сглобявам да съвпаднат. По този начин придърпах и втората каничка. Сега ще сглобя към стената. Първо тази стена и ето този ръб. Днеска установих по време на онлайн срещата ни, че тази версия на SolidWorks не мога да хващам тези равнини и самата прозрачност отново ми оказва влияние. Така съгласявам се. Сега ще използвам ето този ръб
И ще използвам ето тази равнина. Хващам тази равнина и ето този ръб. Така, двете ми камечки се сглобиха. Какъв проблем имам? Ами проблемът е, че каничката ми едната леко настърча. Ще се опитам да оправя този проблем, като ще прибера с около 2-3 мм каничката навътре. Отварям си каничката. Сега обърнете внимание, това беше огледалното копие на каничката. Ще мина през нея. Ще приема, че нея съм видял първо. Установявам, че тя е mirrored, десен бутон Edit in Context. Отварям оригиналната, в която са всичките ми фьючери. Установявам, че трябва да променя в долния край, а това е Sketch 2, не е долния край. Долния ми край е Sketch 1. Избирам редактиране на скицата, завъртаме към себе си и ще прибера ето този размер с 2 мм, като ще извърша, ще го използвам, не изписвам 78, а изписвам 80-2. По принцип SolidWorks, когато правите такива математически изчисления, би могло да бъде с... функции, могат да бъдат по-прости неща, записвам каничката, отивам в другата каничка, ето копирайт го има, но е обърнато. По принцип, ако не искате, ако имате такава грешка, може да отидете в тези solid bodies, имате каничка, в случай то е едно тяло, ага, не мога да го променям, явно трябва да си напиша надписите отделно, но копирайт пък се вижда през каничката, ето тук, от тази страна. Записвам тази каничка и интересното е, че когато отидем и погледнем, ето каничката се е прибрала и вече е в зоната, в която ни пречи, и двете канички са една до друга. Следващия детайл, който създадохме, ако си спомнете, това беше центрофугата. Понеже на мен тук ми е включено да виждам само асемблита, ще се избира, от тук може да включвате, да виждате само филтъра, да виждате само пар детайлите, да виждате Party Assembly и да виждате и чертежите, но когато тези филтри са изключени, виждате абсолютно всички файлове в папката. Избирам се центрофуга и я отварям. И ако се спомните, казах ви, че центрофугата това е само пластмасовата част. Сега обаче трябва да създам още два детайла. Единият е цетката, която се намира в ето тук вътре, и тук в тази зона имам едно тяло, което е режещия ръб, така че ще създам два елемента. Фактически сега ще стартирам асембли, като в асемблито ще вмъкна пластмасовия детайл, но преди това нека да си затворя основата, тъй като тя остана отворена още от самото начало. Фактически в Windows тук отдолу може да виждате кои са ви отворените файлове. Текущо отворените файлове. Сега ще стартирам ново асембли. Ще използвам ето този. Make Assembly from Part. Отново казвам, избирам тук ОК и центрофугата ми остава в средата. Съвпадение на origin point-овете има и виждате къде е origin point на асемблито. И по същия начин, на същото място, виждате къде е origin point на центрофугата. И центрофугата ми е фиксирана. Фактически отново първият елемент ми е фиксиран. Сега ще ви покажа как ще създам два детайла. Първият детайл ще го създам чрез ротация и ще използвам нещата от центрофугата, която бях създал. Ако си спомнете, в нейния right plane бях създал една скица чрез въртене. Мисля, че е ето тази. Да, тя е. И ето това ми е скетча, който се намира ето тук в средата. И има една осева линия, около която става изрязването. Фактически сега ще стартирам нов детайл и ще си направя тази центрофуга. Като за да направя новия детайл, ще използвам следният подход. Тук в Insert отивам в New Part. В момента, в който стартирам New Part, обърнете внимание как курсора ми има една отметка. Фактически той очаква да посоча някаква равнина. Мога да посоча тази равнина, мога да посоча примерно right plane от асемблито, но аз ще избира right plane от центрофугата.
Причината е отново свързана с това нещо, което коментирах в началото. Когато ви препоръчах да избирате винаги съвпадение на origin point, но дори да сте го избрали, по-добрия вариант да изберете right plane на центрофугата, защото и да имате грешка спрямо сглобяването, няма да я прехвърлите към right plane-а, който е на асемблито. И от тази гледна точка аз посочвам right plane-а. В момента, в който го стартирам и избера по-точно right plane-а, единият детайл или повечето детайли ми стават полупрозрачни, при които видимите ръбове стават малко по-дебели, невидимите стават малко по-тънки, но детайла е видим плътно. Мога да и директно ми се отваря, т.е. стартиране Edit Component и е стартирана скица. Сега трябва да направя самата скица и ще се възползвам от следния подход. Ще избера Sketch 4 от центрофугата и ще избера Convert. Сега ще обърна детайла към себе си. Ето го, изкопирах ето тези 4 линии. Единственото нещо, което ми остава, да направя осева линия. Тази осева линия не се изкопира от предходния, копират се само конструктивната геометрия, т.е. геометрията, която създава конструкцията, а помощната геометрия трябва да си я създам сам. Трябва ми тази ос, за да направя въртене на този елемент и в момента, в който изкопирах този контур и направих тази осева линия, мога да отида в Futures и да избера сега трябва да избера Revolved Cut, но не разбирам защо не мога да го избера. Ох, извинявам се, не Revolved Cut, бе, Revolved Boss, бе, боже. Извинявам се, ето линия 17 става въртенето. Съответно, върти се във всички посоки на 360 градуса и запълвам целия детайл. Когато направя детайла, все още мога да извършвам действие върху самия детайл, но аз ви препоръчвам само да го създадете и да приключите с редактирането на детайла. Редактирането може да го приключите от тук, може да го приключите от ето този бутон, като го натиснете. Еднакво работят. Ето сега имам пластмасовия детайл, имам още един детайл и този детайл се казва Part 1, води се стрелка нагоре от Assembly 2. Като този детайл в случая се намира в самото Assembly. Аз лично ви съветвам всеки път, когато създадете детайл, първата ви работа да бъде да го отворите и да го запишете, да използвате Save As и да го изкарате извън асемблито и да примерно го направите цетка. Ето имаме една цетка, ще заместя. Да дадете някакъв материал, в случая аз ще използвам примерно Cast Allow, т.е. тумана, и няма да правя отворчетата, които има цетката, ще приема, че това е само визуализация. Детайла ми е записан като цетка, задал съм материал, записвам го. По този начин, когато използвах Save As, фактически аз накарах SolidWorks да извади този детайл от асемблито и да го запиша в директорията. Това е по-добрия вариант, защото в последствие, ако трябва да правите чертеж на този детайл, имайте предвид, че името му ще да бъде Part 1, стрелка нагоре от Assembly 2 и така нататък. Това не е препоръчително, така че затварям и вече имам двата детайла, имам цетка 1, имам мейтовете. Обърнете внимание, че аз не направих абсолютно нищо. Имам само един мейт. In place. Ако изтрия този in place, т.е. на място, в центрофуга, двата детайла ще могат да бъдат размествани, но не ви препоръчвам да го правите това нещо, защото оттам нататък започват проблемите. Защото когато преместите вашата центрофуга, може да преместите и размера, и оста да се премести поради някаква причина. Така че съветът ми е да не го правите. И фактически и двата детайла имат in place този mate, който е поставен. Сега ще създам втория детайл. Него ще го създам на ето тази повърхност. Няма нужда да се посочва предварително. В по-старите версии работеше, но явно програмистите на SolidWorks и екипа на SolidWorks е решил да не бъде по този начин. Така че аз ще използвам отново Insert Component, New Part. Отново детайла ми ще се промени след секунди.
Имам го вече детайла. Сега трябва само да преценя коя линия трябва да посоча. Това е ето тази линия и е конвертиран. Когато е конвертиран, тя запълва отвора. Има вероятност да съм сбъркал, но не съм. Така си мисля. А, не, сбъркал съм. Това е външния, ще го изтрия. Трябва да хвана ето този. Това е един от недостатъците, че трябва да се внимава много. След като съм готов, отивам на Futures и избирам екструд. По принцип ще бъде в обратна посока и ще бъде само 1 мм. В мястото, което имах, фактически аз имам 2 мм, но ще го покажа след секунди какво представлява. Сега ще отида в Right Plane. Може да използвам и Right Plane на асемблито и ще направя отново Section View, т.е. временно ще разрежа детайла, за да видя как са нещата. Ето го моя детайл. Сега ще му направя една периферия, която ще отиде и ще стъпи на ето тази повърхност. Това нещо ще го направя в самия part. Действията ми са... Отварям го. Имам детайла. В самия детайл ви посочвам някои неща вече. Това го имаше и при цетката. Появява се, фьючера се получава една стрелка, ето такава. Тя означава, че този детайл е, има елементи, които са от друго място. Какви са тези елементи? Ами ако влезем в скицата, ще видим, че нямаме никакъв размер, имаме само един кръг и ето тук имаме едно купче, което казва On Edge, значи на ръб, или това е ръб от центрофуга 1 и така нататък, обяснява кой ръб е. Това е скетча. Ако искам да променя нещо, искам да премахна тази връзка, трябва да го изтрия, да преместя правоъгълника на определеното място, извинявам се, не правоъгълника, окръжността и така нататък. Но сега ми трябва да погледна къде е не топ, а фронтплейна. Фронтплейна ми, фактически когато стартирам създаване на детайл, той винаги се създава в фронтплейн. Ако държите, може да го преместите в топплейн. Но аз няма в момента да го правя това нещо. Осъзнавам, че трябва да отида отдолу. Избирам си ето този ръб и му казвам, че първо, съжалявам, трябва да стартирам скица. Нова скица. Конвертирам ръба. Отново мога да хвана ръба или да хвана тази окръжност, която конвертирах преди малко, да кажа, че е на офсет. Съответно, дебелината, която ще задам е 1 мм, ще я преместя от вътрешната страна. Имам два елемента, които ако отида и в Futures и кажа Extrude, мога да направя това нещо, към което се стремях. Съответно, ще задам един материал и то в случая е само визуален. Brass е със жълт цвят и е месинг. Но аз го използвам основно заради цвета. Ако на по-късен етап трябва да сложа истинския материал, ще направя едно закръгление в рамките на 0,5, за да създам усещането за посока, само за посока. Ако трябва да бъда коректен, ще трябваше да се направя и тук 9 реда с зъбчета, но няма да го правя. Приемам, че това е напълно достатъчно. Ето той ме пита Safe Assembly Part. Аз ще се откажа и ще избира Save As. Защото все още е Part 2 от Assembly. Предпочитам да му дам ново име. Ще го нарека Resets. Ще го запиша и ще се върна в Assembly-то. И ги имам тези три елемента. Сега ще ви обърна внимание, понеже днеска в лекцията, която беше онлайн, забелязах, че този детайл е два пъти по-малък. Сега ще запиша центрофуга Kansai Assembly, записах го. Обяснявам и някои неща, които е хубаво да ги четете, но аз ги знам и какво има в предвид, че има връзки, които са изградени. Тези връзки могат да окажат някакво влияние, в случая няма да окажат, тъй като аз замествам. И се връщам в Kansai, преди това ще премахна пластмасовия елемент, ще го затворя. И се връщам в Kansai. И понеже имам тези детайли, създал съм и сукоизтисквач, центрофугата, ще я вмъкнат центрофугата, като ще я сложа ето тук и както и днес в лекцията забелязахме, се оказа, че когато съм правил центрофугата, елементите са два пъти по-малки и вместо радиуси съм постигнал
т.е. вместо диаметри са, трябвало е размерите да ги прави за диаметър. Така, тя влязе малко навътре, ще я хвана и... Сори, не мога да хвана... Какво вмъхнах? Ами, не. Не исках центрофуга, извинявам се, колеги, ще изтрия. Искам да вмъкна... затворих файла, който трябваше. Асемблито съм затворил. Сега ще го отворя, ето го асемблито. Ще се върна в другото асембли и ще вмъкна центрофугата. Ще сложа тук, мисля си, по-нагоре, да. Ще сглобя. Проблем ми създава заради хващането, концентричност. Ето тук има отдолу една повърхност, която ще използвам, но явно ще се наложи да я преместя малко нагоре, за да видя ето това дъно. Ще премахна малката прозрачност, която имаше материала. И ще му кажа, че искам да се намира на разстояние 20 мм от тук. И какво е важното? Сега, след като сглобих, центрофугата ми е с минусче, обаче, повярвайте ми, то трябва да остане, защото центрофугата по принцип се върти. И тя ще остане с една осна свобода, с възможност за въртение около ос Y. Сега ще ви покажа нещо ценно, именно това, че използвах топ-даун сглобяване. Когато отида и поправя размерите, ще видите, че нещата ще се случат. Сега ще направя следното нещо. Отивам в първия скетч, фактически той е най-важния, и понеже внимавах много, когато правих тези неща, сега ще почна да променям размерите, като ще увелича няколко пъти нещата и ще внимавам кои размери първо увеличавам. Фактически първо ще увелича външните размери, примерно този 40, ще го направя 60 мм, той ще издигне. Тук ще направя 126, извинявам се, за момент ще... Така, ще въведа 126 мм. И ми оставя тук, може би, да променя и тези размери. Да преценя само кой е първичен. Примерно този ще го направя някъде около... Той мисля, че сега беше 48 за мое... Да, за мое изненада. Хайде ще го направя 60. Този ще го направя 46. Сега нещата са горе-долу. Тук имам някакъв прак. Този 32 ще го изтрия. Ще уразмеря ето този елемент, тъй като искам с едно преместване, с една промяна на размера да стане това нещо. Сега този ще го променя на, кажем, хайде нека да карам на стъпки, 40. За сега е добре, ще пробвам още с 42, какво ще ми се получи. Да, носи още. Така е, като нямам при себе си детайла да го измеря. Това е последната. Горе-долу само проверявам. Не, имам захапване, което не е много. Ще ми даде грешка. 46. И нещата са горе-долу добре. Сега обърнете внимание. Повечето неща трябва да сработят както трябва, но част от тях не сработиха. И сега ще ви демонстрирам как постъпвам аз, когато се редактират. Премахвам смисъл, потискам всички елементи, които са назад и започвам да ги оправям един по един. Първо проверявам този елемент. Axis е активен, казвам му
разкачи, до сега всичко е наред, това беше нормалното. Имам едно изрязване, отварям го, то показва, че имам някаква грешка и грешката е свързана с това, че остават дефекти. Реброто ми стана много малко, така че скицата ще редактирам малко. Обръщам към себе си. Тук имам някакво хващане. Сега ще погледна и размерите. Ето ги размерите. Ще го направя този детайл малко по-голям, 3 мм. Тук ще направя примерно 16 мм. Като идеята ми е да излеза извън ето тази зона, за да не ми остават като зъбите на граф Дракула. Получи се добре. Повдигам и следващите елементи. Имам изрязването, което преминава. Сега, ето вижте проблема, свързан с този кът револв, където разположихме цетката. Сега ще вляза и ще го редактирам. Причината да имам проблеми, че не съм могъл да му задам този наклон и съм го задал твърдо. Сега ще премахна тези 114 уразмеряването, но явно не трябва да посочвам. Така. Ще се опитам да хвана някакъв ръб, ето този ръб, и ще му кажа да бъде, отивам в скетч, му казвам, че искам да го конвертирам. След това ще го обърна като конструкционен и ще кажа, че този ръб и ето този ръб, само че не този, това е крива, много неприятен момент, добре, изтривам го тогава. Ще направя една помощна линия с надеждата, че ще ми свърши работа. Ето е тази точка и отивам в другия край, който е ето тук. Сега имам линия, ще хвана тази линия, ще хвана и тази. Ще им кажа, че искам да бъдат успоредни. В момента имам влизане малко недобро. Ще използвам ето този размер, да кажа, че искам той да бъде единица. И успоредника ми се разположи на мястото си. Целият този процес на редактиране, който направих, беше с идеята. Тук нещата ми не са много добре. Ще трябва, може би, още малко да отворя в първата скица. Не пожелах да го направя, но ще трябва. Хайде, нека това да бъде 70. Така. Забелязвам тук една връзка и ще се възползвам от нея. Този 1 мм ще остане. Ще изтрия ето този размер 46. И ще кажа, че ето тази линия и тези двете линии са колиниални. Като по този начин, местейки ето този размер, абсолютно всичко друго ще се премести. Да го отворя с 56 мм. Да проверя някъде да не би да имам проблеми. Тази дебелина тук ще я вдигна на 2 мм. И ще приключа с скицата. Някаква приблизително добре работеща. Но при положение, че нямах тези размери, очакванията какви трябва да бъдат, ако всичко е правено както трябва, т.е. вече ако правя някакви промени и тук няма да имам това прорязване, ще трябва, когато се върна в асемблито, обърнете внимание, нищо не се е случило. Защо не се е случило? Защото трябва да обновя всички детайли или поне да вляза в самите детайли. Ето имам цетка. Да му кажа, че искам да го обновя. Странно, много странно. Не се обнови. Добре, нека да отворим центрофугата.
да се опитаме, да кажем, да се обновят нещата. Явно не сработи. Ами, казваме на Цетка, че искаме да я редактираме. Да, Edit Component. Даже не е запомнял, че проблемите бяха... Да. Не е разбрал, че е в Assembly 2. Търси Assembly 2, а ние не сме в Assembly 2. Добре, ще трябва да оправим нещата. Ще трябва да изтрия тази линия. Изчезна ми. Означава, че трябва да се върна в центрофугата, да отида в този револв, да му кажа, че добре, че искам този скетч да се конвертира. Ами, хубави продукти, скъпи, но не позволяват да се работи както трябва. Добре, ще го направя наново. Даде ми грешка, така че сега ще трябва да направя детайла наново. Как ще го направим? Ще изтрия тази връзка, ще изтрия и скетча. Ще отида, ето тук, фактически аз съм на това място. Ще избира Right Plane-а, ето този. Ще стартирам скица. Ще конвертирам ето този елемент. Отново. Понякога нещата се случват и така. По принцип смятам, че ще бъде полезно за вас да забележите тези дефекти, които се получават. Отивам в Future и създавам Revolved Boss детайла и приключвам с този елемент. Същото нещо ще трябва да го направя. Много съм изненадан, скъп детайл, и в един момент се оказва, че нещата не са така, както трябва. Добре, ще отида в Boss Extrude, ще му кажа, че искам да редактирам скицата. Ще хвана този ръб, ще го изтрия, ще си хвана ето този ръб, ще го конвертирам и ще затворя. Сега ще ми даде още грешки, но това да не ви притеснява. Най-интересното, че не ми даде грешка. Фактически ето имам детайла, който е редактиран. Затварям асемблито, питаме дали да ги запази, казвам запази всичките. И вече нещата изглеждат малко по-добре. Оставя да се направи една главина, която да е връзката към детайла. Приканваме да си запиша всички файлове. Обикновено използвам Save All. Даже ще си включа опцията, че искам да направя Rebuild. Ще изчакам. И по този начин имам сглобена сокоизтисвачката частично. Имам детайли, които липсват. Примерно липсва соколовителя ми. И сега установявам, че имам няколко дефекта. Първият дефект е, че каничките ми трябва да са на ето това ниво. И вторият дефект, ако си спомните, не бях направил едно прорязване за сглобяването и тук имахме захапване на материал. От тази гледна точка ще направя някои промени. Първата промяна, ще намаля височината на тялото, като ще използвам намаление с 24 мм. И тази повърхност ще застане ето тук. В същото време ще оправя и другия елемент. Отварям си корпуса. Отивам там, където ми е Boss Extrude. Мисля, че беше това. Редактирам го, като ще премахна минус 24 мм. Така. Другото нещо е да се направя това отнемане. За да го направя това отнемане, посочвам този ръб. Тази повърхност, извинявам се. Стартирам скица. Понеже това е 2 мм, ще използвам външния контур, за да му направя офсет. Ще кажа, че е на 1 мм. И ще му кажа да бъде в обратна посока. След това
тъй като този ръб ми е точно в средата и нямам друг материал, бих могъл да премина към изрязване или пък да си конвертирам и този ръб. Случаят няма никакво значение, ще избера отнемане, ще избера отнемане 2 мм и по този начин ще създам ето този отстъп, като тук отстъпът ми е 2 мм, ама им трябваше да го създам 1 мм. Добре, ще го създам 1 мм. И по този начин ще имам вече всичко трябва да ми е окей. Имам елементи, които трябва да доправя, но може да се каже, че съм вече в подходящото положение. Ето тук вече двете канички са на нивото на този елемент. Съответно долу, ако погледнем вътре, т.е. и направим едно разрязване през може би през right plane. Хайде да направим разрязването този път през right plane. По принцип, когато разрязването не ви устройва, искате да бъде от другата страна, промяната става ето по този начин. Съответно, ако искате да издърпате, да гледате какво се случва и примерно ето тук да погледнете, отнемането, което съм направил от 2 мм, е по-голямо, отколкото трябва да бъде. И имам някакъв материал, който, но все пак нека да кажа окей. Имам застъпване, явно е трябвало да бъде не 1 мм, а 2, колкото е при мен. Най-бързия начин е да отида в, ето тук в тяло, да отида в последния кът екструд, да избера редактиране. Той ще стартира и опцията за отнемане и той ще стартира Edit Part и ще стартира редактиране на скица. Все още съм в редактиране на детайл и му казвам ОК и ето сега всичко е както трябва. Благодаря за вниманието. Лекцията приключи. Следващата ден лекция ще бъде следващия вторник. Допълнително ще се уговорим как ще стане работата ни. Явно записа на лекциите няма да може да бъде по време на онлайн срещата ни. Явно ще трябва да ги правя по-късно, така че приемам тази ситуация. Благодаря за вниманието.